Бях поканен от ръководството на клуба с една единствена цел да върнем Черно море там, където му е мястото. Тоест Черно море винаги бил водещ отбор. Аз съм бил и състезател тук, знам амбициите на клуба, познавам добре обстановката. Черно море е водещ клуб в България с традиции. До година ще направят 100 години, ще се направят от как е създаден клуба. Така че не заслужава това незавидно място в момента, което се намира. И с общи усилия, моите и на момчетата от отбора, ще се опитаме и ще върнем отбора там, където му е мястото. Черно море за мен реално трябва да се бори да влезе в турнирите. В момента на този етап за сега на този етап не е възможно, трябва да стабилизираме нещата, да ги стигнем, понеже изоставаме с точки, трябва да наваксаме точките първоначално. Повечето от момчетата с едни съм даже играл в футбол с някои от тях, с други са ми минали през юношеските отбори, с други съм работил в мъжки отбори, така че повечето от тях ги познавам. Ако става въпрос, съм им правил специално анализи, аз съм им правил на Черно море, когато съм бил в другите отбори, предимно се занимавах. Една от нещата, с които се занимавах в ЦСК, ми беха точно тия анализите, така че имам добра информация за всичките.